И отново сме с мама на село, точно така, но нека да ви върна от сутринта на този луд ден, да ви разкажа как се случи всичко. Ставам 12 на обяд, защото седях до 6 сутринта да надпиша ето тези 100 бройки, които днес трябва да изхвърчат до офиса на Еконт някак. Но първо трябва да ги пакетираме, така че снощи съм си принтирал товарителниците, днес отварям един чисто нов пакет от 100 бройки пликчета за Еконт, търсим края на тиксото, разбира се, и започваме. Значи хора, искам да ви кажа, че аз съм абсолютен спец в това, което правя. Гледайте само как с краката си държа тиксото. Наставям лепенката, слагам ново тиксо, режем, слагам 100 поръчки. Бързо, че трябва да ходим на село! Всяка книга за вас е надписана и разписана с много любов и както са до мен на масата, скачат всяка една в своето пликче, за да пътуват към вас, така че може би днес, гледайки този клип, всички, които сте си поръчали, трябва вече да са пристигнали. Тук съм в малка паника, защото още не ми е ясно как около 130 книги трябва да стигнат до офиса на Еконт, защото трябва да ги занеса сам, нямам помощ днес. И другият фактор, който ми всява паника е, че трябва да си хвана влака в 4:25 за Пазарджик, за да отида след това от Пазарджик към село и да се видя най-накрая с нашите. Обаче нещата стават бавно, защото много ги изпипвам а книгите за най-близките ми хора, които си поръчаха, всъщност са даже подпечатани с този восъчен печат и инициалата, който майка ми подари от Виена, точно със заветното пожелание да си подпечатвам мечтите. Стана много сладко. Една от книгите с печат е за редакторката ми, другите са за моите родители, които днес ще се видя с тях, а това са всички, които трябва някакси да натъпча. Може би в този куфър. Това ми беше първата идея. Обаче проблемът беше, че той стана толкова тежък и отново не събрах всички пратки, но стана толкова тежък, че реших, че накрая може би ще е по-лесно просто да направя 4 курса пеша до Еконт, защото наистина ще ми е по-лесно да се разходя 4 пъти, отколкото да пристигна веднъж с това буре. Да, тук още не съм наясно, но планът ми рязко се промени, когато направих опит да вдигна този куфър. Беше почти неуспешен. Той не мърдаше. И някъде в цялото изпотено бързане, което много не си личи по клипа, но обещавам ви така беше, тук просто още съм в малко нехайство. Се оказа, че всъщност няма да успея да хвана влака в 4:25. Следващия беше за около 6:30, обаче пристигаше в Пазарджик чак в 9:30, то аз направо пропуснах целия ден и реших да проверя опция за автобус, така че днес всъщност пътувам към село с автобус в 6 часа и пристига си в 7:45, което беше супер. А ето така изглеждах всеки път, когато тръгвах за Еконт. Тези чанти сигурно бяха 15-20 кг, неправо, не знам колко точно, обаче когато ги носиш 4 пъти, накрая се връщаш потен, все едно си се къпал току-що. Но трудът е сладък. Тук ме виждате на вторият или третия ми курс вкъщи, а тук 2 часа по-късно вече почиствам след себе си и въпреки, че си преориентирах часа за тръгване в 5, за да мога да съм на гарата в 6, отново бързах, защото и за там щях да закъснея, изкъпах се много набързо, стегнах раниците, взех няколко пратки за нашите и съм на път. Тук отново споменавам, че ако желаете да купите моята книга, това може да го направите на уебсайта ми, който се казва TikTok.